О, Макси! Макси! Ау! Ау! Къде си ти, маме? А? Къде си ти? На вибриращия стол ли си ти, маменци? А? На вибриращия стол ли си? Къде са мечоците? Къде са мечоците? А? Макси! Ей, Макси! Ей, Макси! Ей! Окей, маменци! Ей, зайчик! Окей, зайчик! М? А! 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 Макси! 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 Ай, Макси!